Икономическа теория е една дисциплина, която определя професионалната принадлежност на младите икономисти в най-голяма степен. На пръв поглед звучи странно да каже човек, че учи история на икономическите учения, понеже името на предмета на Запад е още History of Economics, т.е. история на икономическото учение и на икономическите школи. Но този предмет няма за цел да разкаже миналото само за себе си, като стопанска история, например, какво се е случвало с големите икономисти само, макар че това се споменава в курса. Идеята му е да по един много разбираем начин и много ефективен, така моят опит показа през годините, да покаже на студентите как са се родили икономическите теории и всъщност да ги обясни в тяхната съвременна форма. В съвремето икономическите теории са покрити с един огромен пласт математика, сложни формули, които плашат особено студенти първи и втори курс, които слушат курса на Стопанския факултет. Когато обаче се тръгне от историческия контекст, когато някаква идея се е зародила, като простичко обяснение за някакви икономически отношения, какъв е бил повода да се формулира някакво правило, което по-късно стана икономически закон. И след това в края на 19 и в 20 век много хора са се упражнили да го математизират и формализират и са го направили трудно разбираемо, тогава на човек му просветва какво точно означават икономическите закони. Така че изведнъж икономиката се превръща в нещо живо, някакви живи идеи, които са се развивали, които са отразявали противоречия, класови, социални в миналото. И тогава човек започва да разбира, че тези твърди формулирани математически правила, звучащи стряскащо на пръв поглед, са простички обяснения или опит на човека да се обясни функционирането на икономиката. Историята на икономическите теории започва рано в миналото, още от Древен Египет и Вавилон. Там се по социологически начин поглед върху основни икономически понятия, защо някакви определена класа хора трябва да правят да извършват определени икономически дейности. По-късно преминаваме през християнските философии, които са разсъждавали също по икономически въпроси, схоластиците, какво е справедлива цена. Оттам преминаваме към европейския ренесанс с първите философи, утилитаристи, които създават философската база на икономиката и до сега. Какво е полезност, например? Оттам се движим към бащата на икономическата теория Адам Смит с концепция за невидимата ръка и съвършенство на пазарите като идеална форма на организация на човешките отношения, на координация на човешката дейност. Преминаваме през идеите на Маркс, на немската историческа школа в Германия, които търсят закони, които управляват движението на историческото движение на обществата и развитието в историята. Оттам, разбира се, голямото развитие и възход на неокласическата школа, Кембриджската школа в Англия с Маршал, развитието на съвременния математически апарат с известната криви на търсене на предлагане, по-късно кривите на безразличие. Преминаваме през ранната история в 20 век, какво кара Кейнс да напише своята обща теория след голямата депресия. По-късно как бива оборен от Милтън Фридман и монетаристите, какво се случва след тях и завършваме с най-модерните течения, като новата институционална икономика, поведенческата икономика, експерименталната икономика. Книги, които излизат буквално през последната година-две, биват разглеждани от студентите, дава им се възможност да ги резюмират и да ги представят пред своите колеги. Така че това дава една пълна представа за палитрата икономически учения и също време се проследява как една идея преминава в някаква нова форма, всичко ново е добре забравено старо, така че новите превъплъщения на столетни идеи биват разбрани от студентите и това им помага много по-смело да се отнасят по-късно в другите предмети, разбирайки това, за което става дума, а не гледайки на него като формули и просто математически апарат без реални стойни съдържания за тях. Не случайно предмет икономическа теория се изучава във втори курс при нас, защото то предполага хората да познават все пак основните понятия в микро- и макроекономиката и едва след като са запознали с А-бето да могат да проследят възникването на тези понятия и вече по-сложните по-нагоре в курса. Тоест, следващите предмети, които задълбочават научното по икономически теории, са примерно публични финанси или пък икономика на публичния сектор, идват корпоративни финанси, идват микро-макроекономика, втора част по-напредналата. Но след като човек е изучил тези теории, той разполага с растър, в който подрежда тези нови теории. Може да се представи кога са възникнали, какъв е фокуса при тях.
и да не ги гледа като нещо твърдо и неизменно, а като един етап от развитието на теорията. Тоест, човек има много по-креативно отношение към теорията, след като е преминал този курс. Относно приложението на курса в живота, всяко нещо, което правим, е подчинено на някаква теория. Тоест, теорията е нещо, което ни ориентира някаква карта на света. Икономическите теории дават много широка карта като представа за обществото, за историята и за функционирането на икономическата система. Така че, колкото и да звучи отнесено, отвлечено от живота, теорията всъщност създава тази широка рамка, в която всичко друго просто се поставя. И когато ние имаме добра ориентация защо се случват някакви неща в икономиката, ние вече можем да правим нашите конкретни лични стратегии или съответно бизнес по един много по-осъзнат начин.